Здравейте, ами да ви се представим. Ние сме кои? Мони И Иви. И ще бъдем водещи на рубриката за деца, която още не сме измислили име, но тя ще бъде към платформата Цветен лабиринт, нали така? Да. Сега първо тук на Флора Бургас ще измислим името на тази наша рубрика в подкаста Цветен лабиринт. Скоро ще научите името и това е моята малка сътрудничка и приятелка Иви. Най-вероятно рубриката ще се казва Иви и Мони. Искаш ли така да се казва? Да. Специално на изложението Флора Бургас, нали? Да. Харесва ли ти? Да. Добре. Виж сега. Да, тук какво знаеш ли какво е това растение? Не. Това са мушката. Това е мушката. Виж колко много различни цветове има. Значи, това са рододендрони. Виж, различни цветове има. Те са с вечно зелени листа. Ето, виж, пипни да видиш колко му е твърдо листото. Вечно зелени листа. Това е портокал. Къде е видя портокал? Ето го. Ма това всъщност е мандарина. Там пише мандарина, виж. Това са малки мандаринки, а горе пише кумклат. Те са роднини на портокалите. Да? А това какво е? Кактус. Кактуси, нали? Да. Това ми така. А тези хапат... Какви са тези растения? Тези хапат мухите. Всъщност това са насекомоядни растения, нали така? Да. А това е слънчоглед. Виж, знаеш ги. Каменно цветен слънчоглед, карамфил. Какво е нежното? Да, хортензии. Виж колко са красиви. Бели, лави, розови. Хубаво мирише. Това виж като четка. Виж, това е като четка за миене на шишета. Виж. Той... И се нарича калестемон. То може да си миеш четката. Не. Я виж тук как тече водата. Да, това е голяма чешма. Това е голяма чешма. Това се нарича инсталация. Специално е направено. Все едно е чешма, то всъщност не е чешма. Я виж какви нещица нарисувани. Да видим инсталацията. Харесва ли ти? Да.